Какво става, хора? От VBOX. Това е Minecraft сервер, моя сервер. Няма плагини. Ако искате да влезнете, ще има IP в описанието. И има хотел. Там може да живеете. Или ако искате да си направите къща и ако го разглеждаме, много ми лагва. По-добре влезте, разгледайте го вие и това. Ето сега ще ви покажа хотела. И това е хотел, пише се. Това е тук рецепцията, магазинче. Рецепция пише, тук трябва да има човек, няма стълби, избирате си. Това е нещо като кафене. Това е втория етаж. И така нагоре има етажи, има стаи, продават се на рецепцията с различни и най-различни неща. Това е най-нормална стая. Това е, мисля, че е VIP стаята. VIP стаята е малко повече. Да ви покажа най-хубавата VIP стая. Да видите какво става въпрос, но все пак за всичко се заплаща. С диаманти. Или с каквото имате. Но ако имате койл, едно койл няма да е за един ден стая да ви дадем. Примерно един диамант една седмица. В най-нормална, в VIP 2 диаманта. Още има нагоре. Мисля, че е последният етаж. Не, още има нагоре. Ай, стиха. Значи това е мой приятел. Той сега прави последния етаж. Но като влезнете ще видите, че всичко ще е направено. Това е VIP стая. Ето. Това е най-хубавата VIP стая. За нея ще си иска малко повече. Ето. Имате си мюзик. Може да си апгрейдвате нещата. Може да си слагате неща. Имате такъв чест, как беше името. Имате хладилник. Може да си го напълните картина с златен морков. Даже часовник. Хладилник, ето. Ако не ми вярвате, гледайте се. Ще напълнаме. Вие, бачка. И дано да ви хареса сервера, дано влезнете, чакаме ви. Аз и моя приятел Маклайн се пише, аз Драгунов. Сме админи и за админи може да кандидатствате. И това е от мен. Дано влезнете в сервера, чакам.